5 януари 2025 година, 12 часа и 23 минути. Излизам от нас. След като браконьерите си тръгнаха и полицейската кола, ето ги чиповете им, грайферите им, магистралата пак, която са направили по моя път. Излезнаха спокойно, полицейската кола се ги пусна, без да бъдат проверени. Започнала е нова година, имат ли подновено разрешително за лов, ако са ловци. Ето вижте. А за какво става дума? А за почистването отново се вижда, че не е почистено. Не е минал снегорин. Да, ето вижте магистралата. Излезнаха си, един най-нагло завърна пред мене стъпънките от кътчета. Завърна се да ми покаже среден пръст. Да. Това е, да. Към днешна дата е това положението. Село Чеканец, община Драгоман, Софийска област, квартал Горна махала, средата на селото. Обята е изключително студено все още. Настреляха с гранатомети, наловуваха се, напускаха си кучетата. Все още са тук, все още някъде се спотаеват. Излезнаха за известно време от пътя ми. Пак ще се върнат и пак ще се продължат.